Защо още няма робот-камериерка? Това е един прекрасен въпрос и причините са няколко. Първо, когато говорим за автоматизация, независимо дали в туризма или извън туризма, говорим за автоматизация на различни дейности. Дейностите можем да ги разделим условно на две групи – физически и когнитивни дейности. Роботите извършват физически дейности. Особеност обаче е, че всяка една физическа дейност по подразбиране включва и когнитивни дейности. Например, ако искаме да напишем някакъв рекламен пост, можем да използваме генеративен изкуствен интелект, но това е една изцяло когнитивна дейност. Не е необходимо този изкуствен интелект да има някаква физическа форма и да взаимодейства с реалния свят. Когато обаче искаме този робот например, да оправи леглото или да донесе рум сервис, този робот трябва да извърши физическа дейност, която обаче включва в себе си и когнитивна дейност. Защото той трябва да може да разпознае леглото, да разпознае чаршафа, да може да приложи необходимата сила, за да премести различните елементи, да разпознае къде се намира в хотела, да си промени траекторията и така нататък. Което означава, че всяка физическа дейност, която робота трябва да извърши, по подразбиране включва и когнитивна дейност. Това означава, че тя е технически много по-сложна, отколкото извършването на когнитивна дейност. Което между другото означава, че камериерките в хотела ще бъдат по-трудно заменени, отколкото маркетинг менеджерите на хотела. Има и други причини, естествено. Втората съществена е, че до голяма степен материалната база е съобразена с хората. Това е напълно нормално, защото хора обслужват, хора са туристи докато за да може да се използва робот в един хотел, е необходимо материалната база до известна степен да бъде адаптирана, включително и хотелската стая, за да може робота да я ползва. Например, понякога помещенията са твърде тесни, за да може робота да навигира там, няма как да повдига легло и така нататък. Така че, за да може да имаме камериер, да използваме по-скоро неутралният пол, е необходимо да се направи цялостен редизайн на хотелската стая. А знаем, че това ще изисква изключително много пари. Така че проблемът не е в самият робот, колкото в цялостната инфраструктура, която съществува. Туризмът е направен от хората за хората, но все повече автоматизацията навлиза в живота на хотелиерите и на всички гости в хотелите. Кои са добрите примери за автоматизация и как автоматизацията през последните години навлезе и се разви в областта на туристическата индустрия? Да. Прекрасен въпрос. Наистина трябва да се учим от добрите примери. Не е необходимо всяка една дейност в хотела и в туристическия бизнес да бъде автоматизирана, а тази, която си струва да бъде автоматизирана. Например, можем да имаме чатбот, който да комуникира с клиентите ни. Може да имаме киоск на рецепция за самочекиране, които не изискват много финансови инвестиции, но същевременно могат да спестят много усилия. Разбира се, може да имаме роботи за чистене на прозорци, роботи за почистване, роботизирани прахосмокачки, роботи за косене на тревата в градината, както и роботи за рум сервис. Може да използваме изкуствен интелект, за да си подпомогнем маркетинговата дейност, за генериране на различни изображения, когато това е необходимо. Естествено, това трябва да бъде използвано по етичен начин, без да има фактологическа неточност в информацията, която се предоставя. А успява ли хотелиера местния да отговори на изискванията в наше време на чуждестранния посетител, на онзи, който е пътувал, видял, т.е. българските хотелиери и тези в Североизточна България могат ли да предложат един добър съвременен продукт, общо казано? Да. Някой да, някой не. Така, зависи от това колко сърце, душа, разбира се, но и инвестиции се влагат в съответната материална база от една страна, но и от обучението на служителите. Защото не винаги нещата са свързани само единствено с качеството на материалната база, а и с процедурите, които има в хотела, например за обслужването, дали ще бъде на all-inclusive, дали ще бъде на полупансион, обучението, което имат сами служителите, за да могат да
да предоставят обслужването, което е необходимо и така нататък. Така че някои хотелиери се справят изключително добре, други естествено имат малко по-различни приоритети и критерии. Подборът на кадри е изключително ценен. Инвестират ли хотелиерите в обучението на своите кадри и за какво най-вече? По-малко отколкото е необходимо. Някои инвестират основно в обучение на оперативни дейности, за камериерки, за оперативен персонал, в курсове в обслужване на гостите, но същевременно и други инвестират и в обучение свързани с управление на персонала, на мениджърския си екип и различни социални умения и технически. Вие комуникирате и с много младежи. Засилва ли се според вас интересът от тяхна страна за реализация в областта на туризма? И според вас, ако не, кои са ключовите фактори, които биха отключили тяхното желание да се реализират и да изберат туризма за професия? Това е въпрос за 1 милион евро. Да използвам новата ни парична единица от 1 януари. Има съществена промяна. Туризмът, за съжаление, не се явява толкова много привлекателен, колкото да речем беше преди 20 или 25 години. И причините са свързани както с заплащането, така и с отношението. Естествено, има много младежи, които искат да учат туризъм. Туристическите програми в висшите училища повече или по-малко запълват своите бройки. Въпросът е какво става с тези студенти след като завършат. Дали остават да работят в туризма или дали си сменят своята професия. За съжаление, много от тях решават да учат, да работят нещо друго и не остават в туризма, защото учейки туризъм, те придобиват умения, които могат да прилагат в други области.